Roblox, където ще играя Weird Streak Dead. Вие ако не сте чували за Weird Streak Dead, то е страшна игра, която ти ходиш, ето го баща. Гетин Цесар, и аз съм само едно дете. Да, той пише кит, аз помислих, че пише кит. Аз май халюцинирам. Играта продължава. Добре. Weird Streak Dead Game Modes. Ако искате, вие можете да на Roblox да играете, но не ви препоръчвам заради това видео. Вижте. Добре. Трябва да вляза вътре. Да не му трябва чисто на точи. Къде отчито? Той ще си гледа телевизор, така аз му чистя. Не, това не е. Аз ще му чистя букулка, за да продължим сигурно играта. Да, любимата ми картина. Хора, пишете долу в коментарите какво е това любимата ми картина. Кажете кое е любимата картина. Тази или това гано нещо. Това е за кофата за букул. Гледай го, ще го фура в кофата е там. Къде е тази кофа? Я виж. Омага, човек, това аз съм го рисувал. Вижте ме колко съм добър в рисуването. Мега съм добър. Тука ще го спамя да ми го отвориш. Ще го спамя. Къде си? Добре, трябва да му чистя буклука на той. Трябва да му почистя буклука. После да взема тези буклуци, които оставя тук. Сигурно е ял чипс. Или нещо друго. Защото те са май един и същи, затова искам да изляза. Това е много странен мап отвънка. Добре, хора, ако това видео събере около поне няколко абонати, мога да направя и втора част. Не, по-скоро сте пуснати. Аз чистя твоите. И къде да? Такива едно. Добре, идвам тук, го почистя това своя буклук. Добре. Това май е последния. Чаша. Да си напълня вода тук. Не. Сега ще му чистя също и ще му правя Аз съм детера, знаеш. Виж, той буквално ми го каза. Да не ходя. Аз съм Джизус, минавам през дивана. Много съм Джизус. Добре. Grab noodles. Put noodles. You need to cook. На мен ще казваш лол. Трябва да приготвя две? Не. Добре, продължаваме. Изготвени. Put noodles. Ето ти noodles. И за мен трябва, естествено. Сега ти ядосвам. Знаеш какво ще направя? Ще напълня цялата маса с нудали. I don't care, I'm gonna put. Добре, слагам още. Ще напълня цялата маса. Дори да никой да не му трябва. Put noodles. Аз ще готвя ръката си. 100% нормално. И аз просто си държа нудалите и те. 3, 2, 1 и пам! Готови са. Играте ли тази игра? Просто ще напълна цял... не, аз ще си ги взем. Добре, ще седна на място. Ще ги взем. Добре, на кой ще му трябва толкова много нудали? Не и на мен. Трябва да рефил на Дженер. Продължаваме. Добре, ще го рефилна до коне. Готово.
Добре, си взех едно. Hear what that says. Да го чуя какво казва. I wonder who is knocking outside. Кой? Чакай да видя през прозореца. И да видя някакъв чеченец, който стои там и гледа и чака и гайс. Аз съм един човек, да знаеш. Продължавам. Любимата ми картина, няма да искам нещо друго. Любимата ми картина. Да рече, make sure, не ми трябва. Не, ти ще има смайли пес накрая. Да, нека да продължим. Добре, къде? Go to upstairs room. Добре. Готово, отварям. Turn on air condition. Това буквално беше също. Turn off all the lights. Окей. Ще видя тази стая каква е. Може да има нещо по нея. Моля да... Да! Любимото ми място. Добре. Крауч. О! Готово. Мога ли да... Спринт. Спринт. Окей. Правим всичките лампи долу, като спринджам. Спирам това и turn on the lights. Къде са? Добре, къде съм пропуснал? Може да имаше една стая, която видях и там долу много са. Затова... тук май беше... да, тук май. Тук беше гаража. О! Та гадна стена. Искам да се обърна. Добре. Къде съм пропуснал? Сигурно моите стаи. Добре. И... къде съм пропуснал? Да, съм забравя. Тук да спра. Стига го туалет, не забравя да спра. Трябва да слеза долу да гледам ТВ. Флаш. Забравих, че не ми трябва флаш. Те не ми трябва, аз просто ще използвам. Turn on TV. Hear what the news says. Къде си? Къде сте? Какво казва? Показа? Ще гледам тази картинка. Go upstairs bedroom, check the Kiki TV. Какво това? И ще видя. Добре, така моята стая. Варяме. Сега... това ли? Да. Check the Kiki TV. What's that? Okay. Гледал съм си, легнал съм си. Той гледа. Моля ти се. Добре, избяга. Махни. Имам нуден. Аз ще стоя в ляпото тук, няма да мърдам. There are only 4 gas of remaining. Има само 4 такива, вече са 3. И сейфи, за да виждам неки неща. Shipment that's coming. Това го разбрах. Искам да цъкна, окей. Crouch is safer than walking. Разбрах. Не трябваше да взимам. Добре, случая. Какво е това там? Искам да питам. Слип. Колко дълго трябва такова? Той дойде пак още един път. Искам.
Не забравих да напълня вода. Ще ги изчакам. Чакай, мога ли просто да споря това? Добре. Чакам той да дойде. За следващия път трябва да съм бърз. Ще го изчакам да дойде за втори път. Ще правя много завърши. Той ще дойде. Нали? Ще дойде. Ще дойде. Да чакам да дойде. Да отида долу да. Какво става? Не можех да пия вода! Не! Хора, ще стигна до там, където бях, ще се видим, когато стигнах. Хора, върнах се на място, където бях преди, но този път нямам нищо. Първо. И той идва. Аз като... Не. Имам идея. Какво ще стане, ако умра и изчакам докато стане 10 часа и тогава печеля? Но то, когато умреш, ти продължаваш да играеш, обаче... Добре, тук малко се казва, тихо. Краучнат. Окей, взем чаша. Добре, писи вода. Имам вода безкрайна. Точно това искам да направя. Ще изчакам докато стане 10 часа. Ще видим тогава.